Добър вечер! Добър вечер, уважаеми зрители на телевизия Евроком. Аз съм с предаването Психологически портрет Рени Анастасова. Уважаеми зрители, тази вечер отново съм на горещия стол. Много силно силен интерес с доктор Русев. Говорим за хомеопатията. Как наистина можем да се възползваме от хомеопатията? Може ли да ликува? Как, по какъв начин да направим своят избор? Не, че нямаме доверие на традиционната ми медицина, но защо и да не се възползваме от тази възможност, която ни се дава по този начин да лекуваме и тялото си. А дали само тялото лекуваме? Дали има тази възможност да лекуваме и душата си, уважаеми зрители? Защото духа, душата, тялото страда, когато страда и душата. Така че бързам, както винаги, няма да ни стигне времето. Ще прощавате отново в нашото студио. Не, че е горещо, имаме климатик, но пак повтарам. На горещия стол съм и ще чакам във втората част, уважаеми зрители, вашите въпроси към мен. И така, добър вечер, доктор Русев. Продължаваме темата. Добър вечер. Вие сте ни подготвили невероятни шишенца. Ще имаме 20 минути да говорим. Тук имаме и дъска, която сме подготвили. Да. Какво означава всичкото това? В началото тръгнахте много добре за душата, като казахте. Искам да прибавя, може би, че хомеопатията лекува и тялото, и душата. Това е основен израз при нас. Така ето казано. Хващам, ето да. Тук се хващам веднага. Да. Душата. Какво би могло да лекува душата? Душата са емоциите, а емоциите се лекуват точно от хомеопатията. Къде са те? В коя чакра са те, докторе? Емоциите... Последната чакра, мисля, че трябва да е. Не съм много специалист по чакри. Но да, но исках да кажа, че емоции като, примерно, раздразнителност, агресия, всички тези негативни емоции много добре се овладяват с хомеопатията. Тоест, когато ние даваме дадено хомеопатично лекарство и предписваме за даден пациент, ние първо трябва да се съобразим не само с физическите оплаквания, които най-често идва пациента, но и с неговите емоции и с неговия ум. Тоест, ум като кажа, това означава, че идват и много такива пациенти с намалена концентрация. Това всичко вече преналежи към умствената част. Това е много интересна тема в хомеопатията, защото как едно хомеопатично лекарство лекува емоциите. Нали? Кое е то? И другият въпрос, знаете ли какво е? Да. Как се извлича? Как е начина да се извлече лекарството? Какво се извлича? Откъде извлича? Хомеопатичното лекарство може да се направи най-общо казано от животински произход. Примерно имам предвид млека, много мляко от крава, мляко от коза и всякакви такива животински продукти. Примерно другото, което е кръв от змия. Давам така най-общи примери. Чакайте, животински сега веднага... Растителен и минерален. Да, това веднага ви прекъсвам. Знаете ли защо? Да. Тези хора, които са веги, как ще поемат такова нещо да се лекуват тогава? Вие знаете, че хомеопатичните лекарства са толкова много разредени, че като дадах пример, се използва примерно една капка разредена стократно, по някой път стохилядно в дадено разреждане, така че това не е никакъв проблем дори и за тях. Добре, аз задавам следващият въпрос. Да. Какво означава журкане? Чакайте сега, защото това като прочетах така за обща култура, журкане. Какво? Да, така е по-известно това, но да го кажем динамизация с научен език. Браво, да. Ето за това говоря. Да, точно така. Тоест, това не е обикновено разреждане на едно лекарство с друго, а в процеса на всяко разреждане има динамизация. Тоест, динамизацията е, когато вземем едно шише, това естествено се прави с машини, един такъв удар, точно с такъв удар, това означава, че лекарството се динамизира, активира. Да, така. Точно така. Тоест, защото се получава тласъка удара върху самата течност. Тя получава някаква вибрация. Така. Именно това е в смисъла на хомеопатията, че тези лекарства всъщност са по-скоро първоисточника е там, в зависимост от какво са направени, но в процеса на тази динамизация, понякога път този процес на вкарване на енергия в самото лекарство е многократно, казах, 10 до 1000, може до милион да стигне, се предава някаква кинетична, най-вероятно, енергия, не разбирам толкова от физика,
хомеопатията не се знае още как действа изцяло, но това са по-скоро вибрационни лекарства, които за това и толкова действат на по-финно ниво, на ниво емоции и ум, освен само на физическото тяло, така че те повлияват организма като цяло. Добре, зададаха ми въпрос такъв. Това, което представяйки на нашите зрители, водя си извода, че това и бабините еликсири, които се е казвало на времето, това ли е начина, метода бабините или еликсири, е различно? По-скоро са билкови екстракти, така, които едва ли... Тук възползвате ли се от тях? Да, възползваме се до някъде, предписваме по някой път, освен хомеопатични. Освен хомеопатични лекарства даваме и билки, билкови екстракти понякога. Нали? Изключая ментата и кафето, които са забранени по време на хомеопатично лечение. Защото съдържат кофеин? Да, кафето, защото и просто е установено, че тези две съставки могат да обезвредят действието на лекарството практически. Така че ние използваме освен тях и разбира се и билки, билкови добавки. Това не пречи билките си. Но, пак казвам, билковите добавки обикновено действат на по-материално ниво. Докато тук ние целим на много по-дълбоко и много по-финно ниво да достигне енергията в организма. Затова и те действат на толкова дълбоко ниво на ум и емоции. Аз като се замисля други лекарства в алопатичната медицина, не действат на такова ниво. Те действат на ум, те действат на ниво емоции, но те потискат. Те не действат. Те не действат. Добре, те действат, потискат нещо. Имам един такъв въпрос, докторе. Значи, настинка, примерно, бронхиална астма, така, да вземем. Да. Това е едното е генетично, както да е доказано, че тази болест специално е бронхиалната астма, да, може да бъде да генетично наследено, или вече може да бъде самият човек, който е да се е родил с тази и развива в времето, отключва. Да. Тогава, може ли по време на астматични пристъпи той да взима вашият еликсир или вашето да лечение да правите и да има резултат? Да, астмата, както говорихме предния път, много добре се повлиява с хомеопатия. Зависи за какво става въпрос пак. Дали ако ние е ще лекуваме обострен, остър астматичен пристъп, ще използваме едни лекарства, да, или астма без обострене, без остър епизод. Не, казваме бронхиална да астма. Тоест, ние имаме комплексно заболяване. Точно така. Брухетично, което е астматично. Хронично, да. Точно така, да, защото е хронично. Точно и казвам, така, ако имаме пристъп и ние взимаме да лекарството, може ли да ни помогне? Или помага в момента, или след време помага? Може да помогне в този момент, но когато се появи някакъв пристъп, тогава може да се наложи за пристъпа да се даде друго хомеопатично лекарство, в зависимост от симптомите. Ако те са различни от лекарството, то в най-вероятно пациента в този момент ще се нуждае от друго лекарство. А не, примерно, това, което е използвал за лекуване на астмата като хронично заболяване. Тоест, симптомите тук може да са различни и те, ако покриват същото лекарство, с което пациента се лекува, то ще помогне, но ако никого покриват, няма да помогне. Значи трябва да атакуваме, примерно, бронхита или бронхиалната, да, бронхиалното заболяване, да, а след това да атакуваме астмата. Астмата като заболяване. Да я намалим в периодите, да, и да я спрем, да, като да развитие. Да. Можем да атакуваме едновременно и двете. Едновременно не би било подходящо, тъй като по-скоро остър епизод ние трябва да овладеем и след това да определим с какво лекарство ще лекуваме астмата. Но пак казвам, то най-вероятно няма да става само въпрос за астма, а ще има и други заболявания покрай, други симптоми покрай астмата, на които ние добре, ги събираме. Примерно вече е доказано, че да ние имаме бронхиалната да астма. И затова хората в момента, ако нямат средството, което е, имат по-скоро средството, което да е да си помагат да с помпичката, да, за да поемат кислорода, за да може да се отложи и да дишат спокойно. Така. Точно така. Но или халаторни кортикостероиди, които са много вредни. Така.
Които, защо да са вредни? Докажете ми вашата теза, казвате, че са вредни. Те ще потиснат организма, ще потиснат симптомите на организма. Ние даваме лекарство на базата на хомеопатично на симптомите. И когато те потиснат симптомите на организма за бронхиална астма, ние след това много трудно ще намерим и нашето хомеопатично лекарство. Ама вие казвате, че лекувате само едното, не другото. Че започвате да лекувате първо едното, а след това другото. Да, ако астмата е обострена, ние лекуваме острия пристъп. Доктор Яко. Ако... Казваме, няма доктор Яко. Казваме така. Хомеопатията може да лекува всичко. Въпросът е да има ясни симптоми. В този случай, ако пациента използва кортикостероидите, симптомите му няма да станат толкова ясни. И в един по-нататъчен случай, ако ме поканите пак, ще си говорим за всичките заболявания, подредени по ум, емоции и физическо тяло. Да. И кои заболявания в какъв ред. Тоест, ако пациента има астма и тази астма се потисне, т.е. астмата е на ниво физически симптоми, след това този пациент, не знаем колко време. Вътрешният организъм му е толкова добър и толкова в баланс се намира, че след време, примерно, казвам, може да получи сърцебиене. Тоест, другата медицина, алопатичната, алопатичната не прави връзка между двете неща. Аха. Може да не е сърцебиене, може да е, примерно, тежка депресия, в още по-дълбоко ниво да се зави. Но нашата медицина не прави връзка между едното заболяване, астмата и другото. Тоест, а ние ги вземаме в комплекс, за да дадем лекарството, правилното, което да излекува и друго. Покажете ми за астма. Хайде, моля ви. Така, само да бъде. Туберкулин, това е едно лекарство. Беладона, примерно това е друго, с което може да овладеем един остър пристъп на бронхиална астма. Ето, примерно показвам беладона 50М. Има обаче беладона разреждане 10М. Това са едно лекарство може да има различни разреждания. Степента. От степента на тези разтърсвания, за които точно си говорихме. Така. Точно така. Антимониум тартарикум. Също много добро лекарство, когато астмата е съпроводена и с хрипове. Аха. Друго лекарство, дурсера. Ето виждам. Това е също лекарство, много добро за астма, само че тук водещо при него е спазма. На белите трубове. Тоест, астма в единия случай с спазъм, а в другия случай може да бъде и с хрипове на бели. Тоест, тук виждаме толкова много хомеопатични лекарства, които за едно и също заболяване алопатичната медицина лекува с едно, две или максимум три. Ние може да имаме толкова голям избор на хомеопатични лекарства и да дадем най-конкретното и най-подходящото за всеки пациент. Ето сега виждам медурин. 50М, пак различни разреждания. Медурин е основно лекарство за бронхиална астма. И повечето тук, които виждам, може да ги използваме в някакъв случай. Добре, каква комбинация бихме могли да направим, докторе, при такова заболяване? Тахикардия. Знаете какво означава тахикардия? Да, първо трябва да се изключи дали за тази тахикардия не стои някакво друго по-сериозно заболяване. Така. Защото може да бъде. Тоест тахикардията да е симптом на други заболявания. Което примерно, носи други следи. Точно така. Примерно при болести на щитовидната жлеза, част от тях може да са с тахикардия. Да, тоест. И може да се прави комбинация. Да. С кои лекарства, примерно, докторе? Лекарства, които най-често използваме за сърце. Ето гледам тук сулфур. Това е едно лекарство за доста пациенти, които също могат да имат... От какво е той и как се извлича? Сулфур е сяра. Ага, сяра. Да. Извлича се. Така. Това е минерал, химичен елемент. Цялата Менделеева таблица ние имаме на хомеопатични лекарства. Да, разбира се. Тоест едно много добро използвано лекарство. Други лекарства са дигиталис. Също, това се използва и в нашата медицина, имаме, да. Само че ние го използваме в хомеопатични разреждания, а не в алопатични, т.е. тук лекарството е много разредено, ние също го използваме. За сърцебиене, ето гледам нуксвомика. Нуксвомика е едно лекарство, също е много добро. Което също се използва за такъв тип... Помага и разширява съдовете, което да, за да може което да се... оттам също действа и на кръвоносните съдове. Какво? Много неща. Аз, естествено, съм донесъл малък арсенал от всичко, което... Като знам какво цяло, е при вас. Тъй като, нали, сеща, че едно лекарство има много видове, само едно единствено име. Което е име. Много важно. Да. За да подберем при дадения пациент. Примерно, веднага ми е излезна на повърхността подаграта.
Да, подавя. Другото заболяване веднага ми излезна за остропорозата, защото да, това са много силни да, заболявания. Така е. Може да бъде подаграта и при жената, и при мъжа, да, при прикочната да, киселина. Да. Въпреки, че не може да не бъдеш толкова активен при храна да, да, с месо, но се казва, че е царската болест. Точно така. Пък за остропорозата всеки втори вече я имаме, когато така навлеземе от 55-та година нататък. Да, може да бъде и генетичният код тогава. Да. Дайте ми примерно за подаграта, моля ви. Подагра, ако говорим за... Често срещаща болест е. Да, говорим за остър пристъп на подагра. Колхикум е едно от лекарствата, които се използва и веднага гледам тук. Ликоподиум, това е едно от най-често използваните лекарства за... Да. Но има и нещо друго. Намалява пикочната киселина, но подуване се получава когато вече наистина е силна степен от 12 нагоре степен увеличаване да, на да, пикочната киселина, да, подува се пръст или ръка или коляно, да, но в същото време пикочната киселина намалява, но продължава подуването. Тогава какво правиме? Тогава трябва да проследим този целият цикъл, защо се случва и как. Дали е свързано вече, дали е свързано вече с костната да, система. Защото има и такива артрити, подагрозен артрит, примерно. Точно така. Тоест, това означава, че ние трябва да изключим някакво друго заболяване, когато, което пък остър му е пристъп, или тоест се... започва с подагра или да, и след това да не би да премине в някой по-тежък артрит. Така че трябва много добре да се следи този пациент, какво се случва, независимо с какви лекарства се лекува, за да се проследи във времето какво добре, се случва. Тази тук схема, която тази е... схема е така... Ми се искаше да я споделя с вашите зрители. Какво точно? Тоест, най-условно може да разделим пациентите на групи. Група А, Б, С и Д, всяко има поднива. Установено е, че какво се случва... Моля ви, покажете, защото това е много важно. Какво се случва? Докторът, ще може да станете, ако да, ви е удобно да... И тук мога, но да. Какво всъщност се случва? Хайде, дайте. Виждаме, че най-високото ниво горе е ниво на здраве, а най-ниското е долу. Тоест, какво е установено? Коя е първата група? И втора, трета и четвърта. Това най-общо може да кажем, че тук са децата в така, първата група и следващите са по-възрастни. Попорасналите деца. Точно така, попорасналите деца. Какво е установено? Че от ниво 7 надолу така, човек не боледува от остри заболявания години наред. Тоест остри заболявания с по висока годините, температура, казвам. Не да, по години. Не по години. Принципно говоря. Защото това по години само е условно, но тази таблица по-скоро изявява и показва способността на организма да дига висока температура. Когато спре организма да вдига висока температура, той се намира години наред и няма никакво остро заболяване, което да боледува. Една остра хрема да се разболее човек или една настинка, както се казваме, това означава, че пациентът е преминал в много тежко хронично заболяване. Тоест, той най-вероятно да вдигнем има температура. Точно така. Значи е имаме някъде процес, който това седи означава, и заспива, че и имунната събужда система работи. Точно а така, не обратното. Това е вече установено. Затова децата принадлежат в тази най-горната група, където те боледуват всяка година хрема, някои детенци вдига температура до висока на 38 градуса. Това означава, детето е здраво. Децата в повечето случаи са здрави, а не болни. Те боледуват от такива остри заболявания, но за няколко дена и се оправят. Като колко общо, бързо минава времето, доктор, нещо... имаме една минута. Да. Аз имах един такъв много интересен да, въпрос. Значи, силната температура да, отраз вдигайки, опасна ли е или не? Опасна е само при тези пациенти, които имаме дадена фамилна анамнеза за родители или ага, че са вдигали висока температура и са правили гърчове, но в повечето случаи не е опасна. Тя трябва да се лекува само с хомеопатия и да не се дават химически средства, само с които, или билки, казвам, но да не се дават химически средства, с които да се потиска температурата. Това добре, е... знаете колко съм резервирана към да, хомеопатията? Да. Говорили сме така по този е, въпрос, но в същото сериозно време ме така, грабвате, защото точно така е, има неща, които аз самата ги научавам сега. Да.
Много ми е интересно, пак повтарям, моля ви, схемата при това казано екстрата, да. Журкането, аз да. Така ще отръжка, защото от тласъка, който е, активирайки лекарството, аз искам да знам, чела съм, пак повтарям, не съм запозната, въпреки като психолог, но аз казвам това. Колко ли пъти трябва едно лекарство да активираме, примерно, не може, при да. Това различно журкане? Е, различно да. Е. Различно има е. Различни степени. Не може, естествено, от всяко разреждане, всяко удрене да направим да. Лекарство. Долу-горе да. Има поне 5-6 такива, разредени на 1000, на 200 разреждане. Аз, доктори, имам още кратък, бързо отговор. Да. Екстракт какво означава, колко трябва да бъде като количество за лечението? Билков екстракт се може да се направи. Минералите обикновено се стриват и от тази прах се взема една част и се разрежда примерно с 99 части вода с спирт. Това означава вода, спирт. Едно разреждане. Едно С е това. Едно статично разреждане. Може да го разредим. Едно от изходната материя с 99 части, това е едно С. С 10 части, ако го разредим, това означава, че едно Д. Десетично разреждане. А то нищо няма да остане от лечение, за лечението. Нищо не остава. Е, тогава какво лекуваме, като ние ще го разредим, Но пак казвам, процеса на удряне, за който ние в началото с вас си говорихме, е ключа към действието на хомеопатичните лекарства. Не, свърши време. Аз, доктор, ви благодаря от сърце. И следващия път искаме да покажем нещото по-различното, което е примерно екстракт, който е извлечен, но не е активиран. Да. Може ли това е интересното? Защото това ми задават въпроса. Аз сърдечно ви благодаря. Ще се видим след една седмица. Добре. Уважаеми зрители, времето минава. Аз трябва да влизам в реклама, защото ще ме глобят. До след малко реклама. Здравейте, приятели! Във втората част надявам се да бъде малко по-лека. Темпото беше много силно, много бързо. Да много успяхте да разберете това, което исках да докосна, да ви покажа, да ви изясна. Имаме още много да говорим, но това ще бъде във времето. Сега, уважаеми зрители, тази седмица и миналата седмица, ми се обадиха по телефон. Аз нямам нищо напротив това, което ще споделя с вас. Всеки да вярва в това, което иска. Да вярва в своят си Бог, по свой си му начин. Аз съм християнка, православна християнка и ще продължавам да бъда до живота си. Нямам право да обвинявам никого. Тяхна е волята, тяхното е желанието да ми кажат, че не вярвам в Бога, след като аз съм ясновидката и се занимавам с тези неща. Нямам нищо напротив. Аз съм, пак повтарям, ако тази жена, която се обади и е направила повече от мене в добрина и да ме обвинява това, че не говоря за Бога, не да говориш, а да показваш и да доказваш, че ти си с Бога. Защото когато аз се върнах от този свят, ми дадаха избори и казаха, не ти е времето за сега да бъдеш тук. Връщай се. И върши това, и това, и това. Така че когато ме даруваха и когато попитаха, искай за себе си, три пъти отговорих, не искам нищо за мен. Нито за моите роднини. Така че аз повтарям, няма значение, че ще бъдеш евангелист. Няма нищо лошо. Но като знам на някои места, в тази църква, какво се върши, Господ да има на помощ на тях. А пък аз с моята вяра, уважаеми зрители, ще продължавам да бъдя, защото колко ли хора помогнах, на колко ли хора, поне на 4 човека върнах от този свят. Много мои. Много е трудно да говоря за себе си. Знаете ли, това е най-трудното нещо, когато трябва да говоря за мен. Аз знам, че имаме зрители, знам, че чакат. Знаете ли, че аз нямам нищо напротив, повтарям.
всеки да вярва в това, което иска. По свой си му начин да вярва. Ако ще ръцете, не знам къде да ги качат и да се молят и да пеят. Не да пееш на глас, а сърцето да пее към Бога. И не думите да казваш към Бога, а мисълта. Когато имаме очи, когато ми имаме уши, ще видим и ще чуеме. И сърцето ще отвориме. Почукай, за да ти се отвори. Така казвали. Помните ли, че аз казах, че има едни книги, че ако има човек малко по-силен в словото си и в мисълта си, че може да направи и да сътвори такова нещо, че да отнеме дори човешки живот. Аз казвам нищо напротив. Нека да има обучение. Но не такива. Че да пишеш Библия за магии, че да пишеш книга за баяне. Господа ни е на помощ наистина с такива книги. Защото всеки втори вече е готов на всичко. От злобата си, от завистта си, от неприязаност, от собствените си неудачи. Хората са наистина готови да направят толкова зло, че се радва лукавия на това зло. Помните ли, уважаеми зрители, че казах тези книги, когато дойде времето, ще ви ги покажа аз къде ли не съм ги показвала. Искате ли да ви покажа тази, за която говоря? Само ще скрия издателя и човека, който написа тази книга. Да, скрих снимката. Не е нужно, но сега ще скрия и името, защото нямам право да правя такова нещо. Чакайте, така ще го направя. Ето така. Ето така, да. Вижте какво пише. Боже. Айде така. Чакайте. Вижте. Ако знаете само какво пише в тази книга, ще сте потресени. Говоря съвсем сериозно. Ето така ще ви отворя да погледнете. И тук имам едни неща, които не искам така. Магии. Съвсем сериозно говоря. Тук в тези страници, които са, написано е как да отнемеш живот. Да отнемеш човешки живот. По какъв начин? В тази книга е написано как да направиш магия за любов. В тази книга е направено